Light Gaming BG и днес ще снимам един епизод на Clash Royale. Няма да повярвате какво ми се падна от Magical Chest преди. Lumberjack, не знам защо всички му викат, но... И Electro Wizard да ми се падна от Clan Battle Chest. Забравих да го снимам, много бързах и... Electro Wizard и Lumberjack. Тествах някакви декове. Това е с Lumberjack, победих. Това е с Electro Wizard, тук някакъв дек. И това е само да... Ако чувате някакъв шум, да знаете, че ни санират блока и за това. И ще направим 2-3 битки. И това ще е за епизода. Това е първата. Така му към good luck. Като начало ще гледаме с арчерките. Така. Ще пуснем един бомбър. Той сега се изхъби. Окей, той има торнадо. Няма никакви проблеми. Така. Добре. За сега добре. Ще му тръгнем по лявата кула. Ще сме набили повече. Охо, той има спарки. Добре, той не знае, че аз имам Electro Wizard. Добре, сега е окей. Бах ти го съднах. Добре. Няма смисъл това работа. Направо му вземе... Не. Така. Бива. Бугле, бугле. Перфектен е Electro Wizard. Добре. Мале, забрал съм да намаля звука. Извинете, ако е било много силно. Просто забравих. Какво се прави? Добре. Това е клана. Сега няма места в пълен епизод ПС. Почти сме в топ 200 в клановете. Това чуйте, съм си огридна Life Spirit. Така нямаме нищо. Добре, почваме втората. Да съберем за клан, за Crown Chest и ще заклипа сигурно.
Добре. Набихме му деймидж. Окей. Lumberjack. Той сигурно има голем. 100%. 100%. Бралчин бомбер. Тъпс. Майко. Шибни веднъж. What the fuck? Добре, нищо. Шо вика се? Дайте направо за 3 краун. Много напечено. Добре, пускаме му Хокрайдър. Така. 2 пъти удари. Така. От гейм. 3 краун. И отваряме краун честа. Един клон спел, окей, става. И добре, това ще е за клипа. Може другия епизод да фармиме за колан честа, не знам, ще видим. Не, след 3 дена няма как да след толкова чака. Затова ще да, некъде утре може да пофармим още малко. И добре, това беше за клипа. Чао!